Здравейте хора, днес ще отваряме една кутия Егопак. Да, отваря да видим какво ще се падне. Да, имаме късмет, нещо да е интересно. Аз по-скоро един щит бих се израдвал. И аз. Те са ти любими, нали? Да. И има лъки пакетче. Сериозно ли? Има и карта вътре, хора. Ако има карта, това ще е супер. Има карта. Добре, това е много добре, ще го ставим за накрая. Ако има лъко пакетче вътре с карта, ще е Хора, има златна. Някакъв е отварям. Обърни ги да така, не знаеш как. Падна ни се първата легенда. Добре. Ти знаеш, че така няма. Тия са от старите, да. Не е златна. Не. Има златна, видях я. Добре. Охо! И ни се падна коридор. Падна ни се менеджер. Добре. Хубави карти. Още един менеджер. Куп 100. Куп 100. Страхотно. Куп 100. И се пада щит. Не, това не е щит, но нищо, да. Да. Хубави карта, ли хора? Да, страхотни са. Пългати такива. Чакай сега, слагай си ги. Така си ги задели. Хора, вижте, има карта. Ще видим какво може да е. Не е щит за сигурност. За сега куп 100 от първото пакетче, което мисля, че е добре. И се пада хубава карта. Втора такава. Добре. Има зелена карта, хора. Падна ли се Родриго, който е много добър играч на Реал Мадрид. И е млад. Падна ли се момиче? Жена, де. Добре. Падна ли се Рафиня, бе. Рафиня, който е фен на Барселона. Ето. И се падат още по-хубави карти. Добре. За сега много добре. Отвори това вече. Добре. Сега отварям хубавото пакетче. Има Барселона. Какво може на вие, хора? Напишете в коментарите. Да видим. И обръщаме. Екстрим, добре. Хубава карта. Хубава е. Да. Добре. Така. Добре. Така, отваряме и много Охо, каква е тази карта? Много е яка. И това е за днес. За днес.